Дядо и баба са на по 70 години и обикалят любимите си места от младини. Седят се в механата и си говорят. По едно време бабата казала: "Помниш ли, че в това село имахме най-невероятната задна прашка? Там до старата мелница." Дядото се спомня и предлага пак да опитат за сравнение. Бабата е в настроение и двамата закуцукват с бастунчетата към мелницата. На съседната маса мъж си пие бирата и решава, че това не е гледка за изпускане и ги проследява до мелницата. Стигат старците до мелницата, дядото се сваля панталоните, бабата се дига полата и се подпира на оградата. Дядото не губи и секунда и започват едни движения, едни въртележки. Каква гъвкавост, като на 18 годишни любовници. Бабата бута назад, дядото ръга напред, бабата дире с ръце, дядото стиска хълбуци като за последно. Двамата скимтят от удоволствие и екстаз. О, Боже, огласява гората. Човекът от кръчмата гледа, поти се и не може да повярва на очите си. А старците не спират, докато накрая и двамата се свличат на земята и едва дишат от умора. Свидетелят на случката не издържа и отива при тях. "Хора, аз такъв секс през живота си не съм виждал, и то на вашите години. 35 минути, тия са драбе, дядо, искам да знам тайната ви." Дядото едвам събира сили и пита: "Ти местен ли си?" "Да, дядо, от тук съм." "Абе, вие нормални ли си, бе? Кой го пусна този ток по оградата?"